За първи път в историята на наградите Инвеститор на годината, Българската агенция за инвестиции удостоява с приза компания от Северозапада – Видинската технически компоненти България, която е дъщерно дружество на EBV Electronic. Технически компоненти България, Видинското предприятие. Още по-ценно е, че наградата се връчва за инвестиции в човешки капитал. Силен сигнал към инвеститорите, за да обърнат поглед към най-бедната част от Европейския съюз. До броени седмици Технически компоненти България ще открие новите си производствени мощности, които ще осигурят работна заетост за над 500 души в рамките на 3 години, с което компанията ще се превърне в най-големият работодател. Изпълнителният директор, инженер Мартин Петров, разказва как се преодоляват предизвикателствата по пътя към едно успешно производство. Този проект отне над 2 години за подготовка и разработка и проектиране и след това близо 2 години за изпълнение. В момента сме на финалната права и до няколко месеца ще трябва да изпълним и новите сгради и съоръжения със съдържание. Благодаря и на екипа ми за помощта, която ми оказа през тези години и за работата. Беше изключително тежко, но виждаме резултатите. За първи път компания от Северозапада и от град Видин се класира за нея и я печели, защото нашия регион е по-специфичен и мисля, че заслужава едно такова внимание от Министерството. Това също би насочило вниманието според мен и на други потенциални инвеститори, които вече биха оценили и нашия регион. Предстои финализиране на някои дребни детайли, обзавеждане оборудване, за да може към края на годината да го пуснем в реална експлоатация. Предстоят много неща, имаме много нови клиенти, нови продукти, които са вече в финален процес на разработка и те период, според нас, от около година, 2-3 ще дойдат в България и във Видин за масовото им производство. Компанията успява да преодолее проблемите след пандемията и войните. Нещо повече, по старото източно правило, тук кризите са превърнати във възможности. Компанията се възползва от временните трудности в доставките на суровини, а също и от производства, които търсят релокации в по-спокоен регион. Голяма част от нашите продукти са свързани с енергийно ефективно отопление, енергиен мениджмънт и така нататък. Резултатът е, че на продукти и системи, които са използвали твърди горива, течни горива, вече падат от пазара и се пренасочват към енергия, зелена енергия, електричество основно. Това е разликата. Въпреки че Видин е сред градовете с най-висок процент безработица, трудността с намирането на работна сила тук е истинско предизвикателство, тъй като производството е специфично и изисква обучение от порядъка на 6 до 12 месеца. След откриването на новите мощности в завода ще отвори врати и обучителен център, който ще съкрати процедурата наполовина. Условията, които предлагаме, смятам, че са едни от най-добрите не само в Северозапада, а и в България. Пък сега вече и с новите сгради и помещения, мисля, че са доста приятни, модерни, привлекателни. Наред с това имаме доста програми за допълнителни стимулации, транспорти, бонусни системи и така нататък. Няма да ги изреждам. Използваме много професионална и HR компания, в която отсявайки в момента се грижи за добруването на нашите служители. Ние сме едно семейство всъщност. Защото вярваме, че Технически компоненти България проправя пътя напред в Северозапада и влияе сериозно върху икономическите показатели на региона. Смятам, че и това голямо количество работни места, както и добрите условия, биха привлекли наши съграждани и от България, и от чужбина. И се надявам това да стане така.